Срещата протече много добре за нашия отбор. Като имам предвид, че запазих две от основните състезателки, Елица Василева и Добряна Арабаджиева, за да може утре да покажат истинското си лице. Труден матч ли бе това за нашите националки? Не, не беше труден матч, но просто моето решение като треньор беше още преди да започне срещата, че ще започнем с, бих казал, някой от резервните състезателки, за да може основните да починат за утрешната среща. Доволни ли сте от представянето на резервните състезателки? Да, много съм доволен, защото успяхме да завършим по най-убедителен начин срещата. Нямаше, как се казва, аномалии, които, примерно, вчера с отбора на Румъния се получиха в някои от геймовете. Ами утре е матчът на истината, защото турският отбор е един от отборите, които е фаворит на този турнир. Надявам се, че по нищо няма да отстъпваме на този отбор и ще се опитаме да ги победиме, и то е възможно по убедителен начин. Каква стратегия поставяте пред отбора за утрешния матч? Ами стратегията е следната, че тези състезателки, които са на турски национален отбор, по нищо не превъзхождат нашите. Ако ние успеем да играем с минимум грешки и изпълняваме силен начален удар и добро посрещане, аз смятам, че срещата ще бъде в наша полза. Днес на истината тази вечер ще ги наблюдавам, защото това е единственият сериозен матч, който те ще играят тази вечер. И ще се опитам да видя техното истинско състояние.